Сега сме на 42-я километър. И нещата още 50. Да. Хапнахме и сега... Как е, древен? Чуваш само, преди това скинеш. Георка, как е? Ще карате ли или ще се прибираме с колата? Ще прибирам. Може да се прибирам. Кога ще тръгнеш пак за... О, Алек! Ого, поста. Сега сме на 42 км, сега още 50. 10 минути си хвили така, 10 минути. И успя ли да намериш? Да. Не значи да снимам. В един строй. Преди колко време спряхте тук? Май е... ненужна информация. 2 часа и половина, аз го спирам тогава. Meanwhile. Сега сме на почти 60 км. Да. Така. Още около 35 км. Горе-долу. Сега сме на 7% обир. И така. Катерим си. И това е. 1 million zillion jillion dillion cotillion times later. Сега сме на 82 км. Остават ни. Честно точно колко не знам. Вече не знам. Да. Това е. Тежичко е, но остава. Нашите приключения. Втори ден. Сега отиваме на вечеря. И какво ще кажете от вашето каране? Ами, беше много добре. Очаквах да беше по-гадно. Не беше толкова тежко. Очаквах да беше. И сега малко не ми се върви. И съм изморена. Но някой да носи. Да. Но деве беше добре. Добре се чувства. Това е важно. Yes. И то тук. 2440 колко метра изкачване. Нали бях 1000, бе? Ами вземе гледай на това толкова. Да. Разбрахме. Добро утро от ден 3. Това е неделята. Часът е 12. Да. И тя беше на плаж. Аз спах, защото си легнах в 5 часа. И сега ще ходим на някакви водопади да гледаме. Да. И Някъде. ще снимаме. Обещавам. Ако не забравим. Да. Значи сега сме някъде. Не знам къде сме. И аз така братне. Искам да се оплача. Деяна изостави. Предпочета... Единия влогър го няма. Предпочете да седи и да спи. И ние сме много сърдити. Чувстваме се сърдити. Чувствате се пърдите. Да. И сърдити. И казахме, че отсън спомени няма, но тя пак не дойде. Кай, само ние ще имаме. Защото сме горски. Живе нашето приключение. Не знам какво е това. Някаква църква. Завийте надясно
Завийте надясно. Кеф голям. Църквата не работи. Кеф. Мисля, че we found the goat. That's why it's the goat. That's why he's the GOAT! The GOAT! The goat. We found the goat. Чай ти малко дърво. Това да ни даде пръчки, бате. Дай да му дам телефон. Гледал съм, че яде пръчка. The goat. Имаме, официално сме да снимали The Чуем goat. бит тука. Феке. Нека цяло. Като хил, че е топено от центъра Йоу. в книгата. Чакай, бе! Чай, то да ми издаде. Направо ще идваш от целува. Нали не е ядел дърво, бе? Абе, де да знам, бе, да не съм ти козар. Да, айде, ста. Иска, ще му дам едно лиsto. Брутално. Изяде клона. Дай някакво лиsto. Продължава да яде клона. What is he doing? Това ще стане бах ти якия влог, усещам го. Това ще е най-якото нещо от целия влог. Ай. Водопайте, много кално се нацапа обувките, мамка му. Чай. Какво гледаме? Аха. Я, където водопад. Чай да го снимам. Оп. Ехе. Insane. Много яко. Направо. Колко се вижда, продължава надолу. Супер мазна. Много яко. Продължаваме нашето приключение. Шит, как? Абсолютно екстремни. И така. Не знам колко се чувам. Гледай, това е тука. Гледайте какво стана. Направо тук се чувствам. Гледай, гледай. Бах си, това е. Тук мога да ти кажа, че идеално за вали. Абсолютно. Къде се влиза? Направо бах ти акте. Его. Тъпите кои не са вижда нищо. Я. Инфлуенсър ли си? Нали си направихме канал? Кой бе? С тия от отбора. Ето тук гледките, работите, там селото малко се вижда и така. Аз много не снимам, ако има нещо по-интересно го снимам и така. Не знам какво да кажа и затова повтарям така. Моля, не се сърдете. Пичуи, сега сме на плажа. Последен ден, но аз ще дойда на плажа за първи път. Играем футбол. Американски футбол малко. И малко ми разцепиха. Не знам дали се вижда. Слушаме дербито и така. Шибай жълтите! Какво? Шибай жълтите! Идва предателката. Мръсната предателка, която одеве не дойде с нас. Пълен предател. Да. Мача ли слушаме? Да. Искам да ви питам как сте днес. Имате ли интерес? RMBC е протест от Варна, а не Ню Йорк. Слушайте ме хора, какво ще ви кажа за истинският живот. Ще ви разкажа, на купона е готино с дигнати ръце.
истински новото поколение. Далече от проблеми и родителски контрол. Всички плуваме в море от алкохол. Къде са ви ръцете, бе? Ръцете си вдигнете, бе. Заради Варна, а не Ню Йорк. Къде са ви ръцете, бе? Ръцете си вдигнете, бе. Заради Варна, а не Ню Йорк. Аз реших да ви взема, защото тук има само камъни, буквално почти. Има пясък, но е малко. Сега ще пробвам водата, която очаквам да е мега студена. Усещам, че ще е мега студена просто. Ами... Май... Няма да я пробвам. Не. Камъните са мега студени, така че водата трябва да е още по-студена. За това не благодаря. Не искам да се разболявам. Да. Аз сме тука. Това е факт последната ми вечер тука. Алекс е просто силва. Фащаме залеза. Колкото се вижда. Брутален. Сега се вижда. Червено небето. И да. Ще ядем и после тия ги навивам да гледаме матрицата, ма ще видим кой ще правим. Така. Епично си изкарваме тук наистина и утре трябва да си ходим баси ганто. Не знам дали снимам от утре, дали си ходим за да да. Ще ме държа в течение. Последен. То реално не знам трябва да го броя, защото днеска главно се пътува и да. Сега отиваме. Ти? Аз до сега бягах и сега... И трябваше да снима, но забравя. И сега влизам в магазина и не знам, ако има нещо не трябваше да покажа. Пазарувахме, напълних торбата, не знам това видя ли се, но да, и това яде. Не знам и тя вижда ли се, но да. И... Ще си ходим. Да. Не знам, ще видя, сигурно снимам от ферибота и това ще е там малото, ако не е тук ще е така. Със сигурност няма да приключи този клип точно тук. След малко ще приключи. Изненада. Аз не знаех, че спираме, но сега сме на така наречения на Гиола. И сега ще снимам това нещо, защото не знам, не знам. Влога трябваше да свърши, но така е. Още до бонус минути. Бяхме долу. В нашия изненадващ трип. И да. Ето го Гиола. Гиола, да. Тук въсе в камъни. И аз си седя. Бъдем лятото, но може да не е студен. Колко впечатляващо само. Не, да. Таверна тук. Ти си на Геола. И искаме да си ходим. Аз искам. Имаме халка. И... Бих свършил влога тук, но ще го свърши там, където го почнахме, на Фери Боба. И така. Да. Така че... See you in a minute. Фери Боба вече. Фери Бола. Да, на Фери Боба. И... ядат. Мога да кажа, че... ще приключим влога тук. И най-накрая се прибираме. Да. Как се вика, ще го приключим, откъде го почнахме. Направи го 3. Надявам се да ви хареса. И да не ви е харесал, на нас това не ни пука. Да, може да, Направи го 3. да се абонирате, може и да не се. Трябва да се. И така, айде. Чао.